Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичо, аз съм Преславчо Тритиванов. Добре дошли в нашия тюториал. Днес, след като вече знаем как да сторим капа, имаме целия си гиър и знаем всички полезни неща, е време да направим един бърз тюториал за Енда. Първото нещо, което искате да направите, когато отидете в Енда, е да намерите Енда. И като цяло, аз се специализирах доста в предишната си поредица Железни правила за това как да намирам Енда. И разбрах, че най-лесният начин да намерите Енда е като гледате вашите координати. Типично Енда, съдейки от нашите координати, ще бъде доста близо тук. Той е около 750-я блок често и начинът да го намерим най-лесно за мен е да направим така. Пускаме един Eye of Ender, трябва да е открито, така че да го видим на къде отива. Намираме го на къде отива и това е нашата посока. Да, може да отбележим няколко торча право към посоката, към която се движим. Ето така, това е нашата посока. И ще видите, че прогресията на торча е като шахматен кон. 1, 2, 3 към 2. Което означава, че за всеки два блока, които... Имам auto-jump ли? Fucking auto-jump, mate. За всеки два блока, с които отивам напред, трябва да отивам един настрани. Което е не лошо съотношение. Гледайки сега, тук се увеличава нашият хикс координат, което ме навежда на мисълта, че ако хода в тази посока и хвърля на 1250-я блок Ender Pearl, вероятността да намерим, Stronghold-а доста голяма, доста лесно. Ето ни сега грубо на 1250-ят блок, това е мястото, на което ние ще проверим на къде трябва да се движим. Миналия път се движахме точно на тази посока. Ако погледнете фейсинга, гледах към -124 и имаме все още път напред. Което означава, че следващото ни деление, което е кратно на 250, е някъде около 1500. Така че ще стигнем до там. Или другото, което може да направим е, когато достигнем 500-ния блок, гледаме към -124. Когато достигнем 500-ния блок, също ще проверим дали няма да открием самия фор. Ето най-накрая намираме аномалия на 2750-ния блок. Което означава, че би трябвало Stronghold-а да е някъде тук. Грубото ми предположение е, че ако се върнем 50 блока назад от посоката, от която сме дошли и се обърнем... Тап! Значи... Това означава само едно нещо. Порталът ни е точно под краката ни. Когато видите, че Eye of Ender започва да прави странни неща, тук даже може и да слезе под земята. Тап! А не! Все още е тук, добре. Значи, грубото ми предположение е, че ако влезем в тази пещера, имаме гама в момента, между другото, за да не слагаме тегави торчове. И копаем право надолу, би трябвало да стигнем до Stronghold-а. Няма логика да не стигаме до Stronghold-а. И ето, буквално това е тунела, по който се спуснах. Стигнах до Y25, където типично се случват разни работи. И се озоваваме в Stronghold-а. Това е мястото, където ние трябва да намерим нещата си. И би трябвало да бъдем съвсем близо до End портала. Така че сега следващата ни задача е чисто и просто да го намерим, знаем неговата посока, затова просто се оглеждаме, откриваме End портала и се запътваме към дракона. И ето го и той! Не отне много време, пуснах едно ученце. По принцип Silverfish спаунера не ви трябва, освен ако няма да правите с него разни фенси работи. За да активирате портала, разбира се, ви трябва 12 Eye of Ender-а, което означава, че ако се разтърся, а аз го нямам, така. Имате си вие, естествено. И запалвате портала. Едно нещо, което ви съветвам да направите преди да запалите портала, запишете си координатите на Енда, защото когато излезете, ще се върнете в леглото си, без значение дали сте умрели или сте паднали в леглото, не искате да хабите още Eye of Ender и Джеронимо. Това е една от най-гадните спаун позиции. Затова е много важно винаги да имате в себе си Ender Pearl-и, за да можете изключително бързо да реагирате. Сега, драконът идва при вас. И драконът ще ви гони от време на време. Имате тези големи пилари и на новите версии на Minecraft дракона ще стреля по вас. Аз съм написал, между другото, затова нямам Ендермени, което е грешка, тъй като е хубаво да имаме Ендермени. Защото ендермените са важна част от това нещо. Но първата ви работа, когато биете дракона, е да убиете неговите бийкани. Най-лесният начин да убиете бийканите
е да ги целите. Но освен да ги целите, вие сте длъжни постоянно да гледате дракона и да държите мишката си високо, така че да не погледнете случайно някой от ендърмените. Ако дракона започне да ви напада, единствената ви задача е просто да го оцелите веднъж, той ще изгуби интерес във вас и ще смени таргета си. Тук имаме две такива неща, които трябва да оцелим. Това е малко ниско. Опа, дракона стрелна по нас и ни сложи ни неприятният ефект. Още нагоре. Мисля, че го взривихме, не съм сигурен. Не съм сигурен дали го взривихме. Но като цяло тези са лесните. Сложните са тези, които имат оградка, виждате ли? Те са малко по-особени. И за тях ще трябва да подходим по малко по-особен начин. Така, оп. Ако погледнете ендермен, не се паникьосвайте. Имате добра екипировка, единствената ви задача е просто да не умрете от един единствен ендермен. И оттам нататък всичко ще бъде бизнес. Сега, когато сте горе, има реална опасност драконът да ви събори. И освен това, когато имате кофа вода, тази кофа вода е всичко, което разполагате, за да се спасите от ендер дракона. Така че сложете я на удобно за вас място. И след като дракона изгуби интерес от вас, примерно сега го оцелваме, започнете да се качвате бързо нагоре. Ама бързо нагоре, защото дракона няма да иска да ви даде да се качите. Хубавото е, че ако... Хубавото е, че ако дракона ви удари, той би трябвало да изгуби относително бързо интерес във вас. И когато го ударите, да не се връща известно време. Но тук дракона е много упорит и стреля по нас, така че трябва да се качим бързо, преди това да дойде и да ни взриви. И трябва да бъдем изключително внимателни. Оп, така. Няма опасност. Мисля, че ни гони ендермен. За сега драконът е много упорит и не ни остава да се качим догоре. И това е проблем, защото пълни всичко със своето ефектче. И ще бъде трудно да се качим догоре. Но когато най-накрая се качим, ще започне истинския пердах. Доставаме тези блокчета, дракона ни гони, дракона стреля по нас. Тук минаваме през болката, само за да се качим нагоре. Следим дракона, ако можем да го избутаме, ще го избутаме. О, този хит беше брутален. Това беше добра стрела. А драконът е далеко от нас, което ще ни даде време да се качим. Качваме се още нагоре, имаме 14 блока. И това е много, много важна позиция тук за нас. Не трябва да я губим, не трябва да оставаме дракона да стигне до нас. А тук имаме няколко решения. Моето любимо е да вземем кофата, да го взривим под ъгъл и понеже така има блок между нас, то ще ни направи максимум половин блок демидж. Сега, когато драконът застане в тази позиция, той вече е уязвим. Това е момента, в който искате да биете дракона. Тук има малко капан, така че трябва да се разкараме бързо, гони ни ендермен. Като цяло нещата не са много благи, но имаме още няколко местенца, на които трябва да взривим. На които трябва да взривим клетчиците. Изглежда тук клетчица няма, но ъгълът е доста неудобен. И заради това ще се опитаме, когато се качим горе, да стреляме тогава. Отново взимаме блокчетата си. Дракона мисля, че идва към нас, но стреля сега, което означава, че трябва да започнем да се качваме. И единственото, което правим в момента е да гледаме и да се катерим. И да не правим глупости. И когато си ударим главата, чупим, взимаме кофата, удряме това, има блок между нас. И опа, това не е хубаво. Да, тук трябва да отреагираме бързо. Трябва да си сложим блокче под краката. И от тук се надявам да може да оцелим този бикън. Добре, бикънът е оцелен, но тук трябва да скачаме. Тук трябва да се спасим с кофата. Успяхме да се спасим с кофата. Това беше госо скил. Трябва да ядем, за да не умрем. И сега, когато драконът застане така, над своя портал, е времето, в което ние трябва да правим демидж. Трябва да удряме дракона, но той е високо, така че гледайте да го критвате с шарп на смече и виждате колко много демидж правите. Просто счупваме дракона. Буквално ще ни трябва само няколко атаки, за да го убием. Докато е във въздуха, опитвайте се да вкарате някакви супер госо стрели, нали, с които да го стреснете и да го притесните, но като цяло е доста трудно да го оцелите. И друг мой съвет е да не стоите плътно до портала, защото когато хвърля своите ендер работи, не можете да направите бизнесите си, когато е до вас. Друго нещо, което може да направите, затова взех шишенце, е да си съберете Dragon's Breath. Знам, че можете да прераждате дракона и можете да правите схеми, мисля, че ендерменът ме гони. Продължава ли да има нещо, което го... Оу, шит, онова там горе го хилва. Чак, сега си дадох сметка. Тук сме допуснали грешка. Ще трябва да го щупим. Защото драконката се хилва в момента. Сега е така, трябва да се взриви. Да, взриви се. И
сега можем да налеем драконката. Или да си съберем Dragon's Breath. Къде е Dragon's Breath? Ето го, тук е Dragon's Breath. Така че можем да напълним шишенцата с Dragon's Breath. И да доприбие... Оу, шит. Ендер перла. Веднага ендер перла. Защото иначе умираме. Ако това не беше ендер перла, тук умирахме. Кофата с вода нямаше да ни спаси от толкова високо, защото когато падаме бързо, вероятността да оцелим тайминга е много малък. Така че трябва да се пазим от крилата на дракона. Не трябва да му даваме да ни метне толкова нависоко отново, защото това беше опасно. В смисъл, тук ако не бяхме хвърлили ендер перлата с добавената ни инерция, най-вероятно щяхме да умрем. А не искаме да умираме. Затова ендер перли и кофа вода в енда задължително. Сега, дракона пак каца, което означава, че пак можем да събираме драган спред. Уоу. Намираме си добра позиция. Можем да го стреляме и с лук, докато лети, но е по-добре да го убием просто така. И така, дракона е на смъртния си одер и трябва да бъде застрелян. Иска да бъде добър улов. Трябва да направим ММЛ G-шот на дракона. Ето там. А, беше близо между другото. Ето го. Бум! И така драконът умира. Това е чудесно. Но това е само част от нашето ендър преживяване. Защото когато драконът умре, той ни дава нещо изключително ценно. Различно от яйцето. А, ще използвам шанса в момента да ви обясня как да вземете най-лесно яйцето си. Когато го кликнете, то отива някъде. И когато го намерите, къде се е телепортирало, изкопайте блокче под него, сложете торч. И когато сложите торч, яйчицето остава в вашия собствен инвентар. Да се запътим към новия тент, към втория портал, който се отвори. Където ще ни трябват блокчета, за да се качим. По принцип, друг интересен съвет, отново тук на помощ идват нашите добри механики в Minecraft. Едно от най-лесните, най-ефикасните блокчета за носене в недъра е, разбира се, не друго, а дървото. Защото един стак дърво са 4 стака блокчета. И това е изключително полезно, особено в енда. Сега ще видите защо. Когато стигнете до портала си, просто хвърлете ендер перла в него и ще бъдете телепортирани на ново място в енда, което се намира непосредствено до портал, от който да излезете. Запишете координатите си. Това е изключително важно. Просто не мога да натъртя колко е важно да запишете координатите си тук, защото нямате гаранция, че ще се върнете. И когато дойдете тук, просто започнете да се разхождате по големи острови, на които се намирате, и да търсите End City. Докато търсите End City, ви съветвам горещо да направите в Render Distance си 32 чънка. По този начин ще можете да виждате много по-надалеч и ако някъде в далечината се спотайва такова End City, вие ще можете да го видите от халите, буквално от 400-500 блока ще можете да видите End City. Това е наистина много. 16 по 32 е количеството блокове, които виждате. Не всеки остров има End City. Затова, когато се намирате на остров, който няма End City, и виждате друг голям остров, на който е възможно да има End City, защото колкото по-голям остров, толкова по-възможно е да имате End City, хващате своите блокчета дърво, примерно идвате с 5-6 така дърво, и започвате много внимателно, държейки Shift, S и D, и гледайки към една конкретна точка да се движите, и когато блокчетата ви свършат, само цъкате скрола, отпускате другите бутони преди да цъкнете скрола, защото иначе може да се бъгне и падате, и продължавате много внимателно да бриджвате, без да мърдате личицето си и секунда. Ето и бриджинг тюториал. Бриджинг тюториал, пичи. Ей така, търсите End City. Ето го и нашото End City. Какъв прекрасен екземпляр. Грубо, има два вида End City-та. Има End City-та с кораб и End City-та без кораб. На нас ни трябва End City-та с кораб, защото като цяло в End City-та с кораб се крие нашата най-голяма награда. Но пък, за да стигнем до този кораб, ние трябва да се качим до там и да метнем ендер перла, за да успеем. Така че, за да стигнем до там, първо ще трябва да минем през самия замък. И е много важно да запомним, че като влезем, тъй като входа мисля, че е отсам, трябва да минем направо, нагоре и пак направо. И така вече знаем пътя си. NCT-тата имат пазачи. Виждате ли тези блокчета там? А, които помръдат. Това са шелкари. Шелкарите са събирателни на лъркари, т.е. на чакали и на
Shell, което означава, че има черуп. И от време на време те ще стрелят по вас. И ще стрелят по вас едни много гадни работи, които ще ви гонят. Тоест, вие трябва да ги убиете. Защото ако не ги убиете, ще стане нещо много, много, много лошо. Тоест, зависи от гледната точка. Според мен е лошо. Според вас, на вас може и да ви харесва. Хубавото е, че е нужно само да ги тапнете, за да ги убиете. Така че можете да спамите меча. Не е нужно да зареди атаката си, нужно само да го тапнете. След това NCT-тата са доста лесни за навигация и в тях от време на време ще намирате стаи, които имат съндъци. А ние знаем, че сме напред, т.е. когато минем този своеобразен паркур, ние трябва да стигнем догоре. Виждате, ето там има един шелкър, който обаче трябва да се пазите, когато стреляте по него, защото ако е вътре в черупката си, стрелата ви ще отскочи право към вас. Не знам как го прави, но го прави. И сега поглеждаме. Корабът е натам, лесно е да се изгубите. Си запътваме към кораба. Тук има още шелкари. Карваме два бързи крита. Гонят ни много такива попчета. Не знам дори как се наричат. Така че най-вероятно сега ще ни оцелят. И ще видите какво се случва, когато ни оцелят. Тук е малко тясно. Търся си място. Ето идва едно. И добре, успяхме да го отрепем. Но шелкарите охраняват добре своите местности. Така, ето сега този се показа и ние, не знам дали забелязвате, но левитираме. Имаме още една секунда левитация и успяхме да се качим тук преди да изтече левитацията ни. Много внимавайте, когато левитирате благодарение на нашите приятели шелкарите, защото те ще направят така, че... Виж, супер много са! Използвайте левитацията си за предимство. Като цяло не правят толкова много демидж, ако можете да се оправяте добре с левитацията, тя може да ви бъде дори от полза. Сега. Тук обаче не ни е от полза, така че ще метна една ендер перла. Тук става кочина. Така, ето го и нашия кораб. Имаме 5 секунди левитация, така че директно се телепортираме на кораба си. Чрез ендер перла. И... Ха-ха! Когато най-накрая сме пристигнали тук, тук пак има шелкари. Ето тук има един шелкър. Този определено не искаме да ни удра. Така че го пребиваме. Можем да го пребием дори докато е с черупката си, когато имаме добър меч. И на кораба е голямата награда. Два съндъка. И един item frame. Този item frame, разбира се, съдържа елайтра, крилата, които са ви изключително необходими за напред. И когато ги вземете, вие официално имате своята елайтра. А в тези съндъци има някакви скучни работи. Endgame Frostwalker бутуши, Smite 5 мечове, разни хубави ресурси и така нататък. Сега, от тук нататък, това, което можете да направите, е чисто и просто да се върнете, поглеждате координатите си и разбирате, че сте се... разкарали абсолютно на майната си и затова взимате последната си награда. На носа на кораба има една глава на дракон, която прави яки работи. За съжаление не преражда дракона. Това ще ме оцеле, нали? Това заобикаля, напада. Къде ще дойде? Добре. Има една глава на дракон, която можете да вземете. Аз бях Преслав Тутритиоров и до скоро!